За първи път тази година награди има за всички клиники на Военно-медицинска академия, защото всички изнесоха тежестта в битката срещу коронавируса. На този ден искам да ви благодаря за високия професионализъм и за отдадеността в грижите към пациентите, и особено в последните години, които преминаха под знака на COVID-пандемията, където, въпреки че осъзнавайки на какви рискове се излагате, вие не пожалихте никакви усилия, за да помагате на пациентите. Всъщност тези пациенти изискваха не толкова вещина от страна на лекарското съсловие, защото знаете, че няма кой знае какво лечение, специфично лечение за тази болест. Именно грижата към пациентите, които вие осигурихте, даде облика на ВМА като най-престижното лечебно заведение за лечение на COVID. Главната медицинска сестра Валентина Цекова благодари на своите колеги, които в изключително тежките и трудни времена загърбиха страха и умората и подадоха ръка на всички хора, които имаха нужда от помощ. Заедно доказахме, че ВМА е пример за всички. И ние приехме първите пациенти със съмнение, че са заразени с тогава никому неизвестната болест COVID-19. И успяхме да спасиме хиляди човешки животи. Ние сме болницата с най-ниска смъртност от COVID-19. Именно ние бяхме сред първите, които се включиха в вакцинационната кампания във времена, в които всички се страхуваха. Само преди дни отчетахме 180 000 поставени дози във всички военни болници в страната. За празника професионалистите по здравни грижи бяха отличени от регионалната колегия на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи и получиха ценни награди за висок професионализъм. Военно-медицинска академия получи плакет за цялостен принос в битката с COVID-19, а грамотима за старшите медицински сестри на мултипрофилното успешно отделение Десислава Стоева и клиниката по инфекциозни болести Росица Кръстева. Усещах в един момент, пък и моите всичките колеги, които бяха толкова напрегнати, той сякаш като една война. Особено в пика, който беше, това си беше една сякаш като война. Трябваше да я победиме ние тази война. Че те са истински герои. Датата 12 май, която е рождена за Флоренс Найтингел, основателката на модерното сестринство, определена за празник от Международния сестрински комитет през 1935. От 1965 година се отбелязва във всички държави.